Добре дошли в нашия канал Споделяме знания. Днешната тема е какво е радиестезия. Преди да започнем, едно важно уточнение. Радиестезията като тема е необятна. Това видео не цели да постигне изчерпателност. И ако имате интерес към темата, силно ви препоръчвам да разгледате посочените източници в описанието на това видео. Споделената информация идва именно оттам и нямаме никакви претенции за авторство. Ние единствено споделяме знания. При интерес от ваша страна, можем да създадем по-подробни и дълги видеа, навлизащи в повече детайли за всяка тема. И така, да започваме. Да дадем определение какво е радиестезия е същевременно лесно и изключително трудно. Още повече, ако претендираме за точност и пълнота. Затова нека подходим от няколко страни. Какво представлява термина радиестезия? Той е въведен за пръв път през 1913 година от френския католически свещеник абат Алексис Тимоте Були. След дискусии с абат Луи Баяр, както и под влиянието на много модерната тогава изследователска дейност на Мария Пиер Кюри за радиоактивността, той измисля термина радиестезия. Той се състои от двете думи радиус, което от гръцки или латински означава излъчване, и естезис – чувствам, улавям. Това определение можете да намерите на сайта на видния български радиестезист Иван Тодоров. Като уточняваме, че радиус може да означава още тояга, жезъл, права линия, лъч и дори колело. Преди да поясним тези неща по-подробно, ето и още някои други термини, които е добре да споменем точно сега. В преведенето от френски от инженер Стоян Почваров научна физикална радиестезия се използва въведеният от инженер Луи Тюрен термин радиодезинтеграция. В английската литература пък се среща и така нареченият термин даузинг. Думата произхожда от диалект в Южна Англия, като се твърди, че е въведено от германски миньори по времето на кралица Елизабет I. В съвремието двата термина сочат към различни методики при търсене на данни. При даузинга имаме метален свидетел и най-често терминът се използва при търсене на неща под земята. Вода, руди, кабели и други. При радиестезията, в физикалната част, се опираме на физични принципи и най-вече този на резонанса. Тази разлика ни обяснява абат Мерме в своята книга Принципи и практики на радиестезията. Третият термин, който ще споменем съвсем кратко, е радионика. Това обаче е дял на радиестезията, занимаващ се с апарати, конструирани с подобряване на здравето и използващи същите принципи. Повече източници за радиониката и нейните медицински приложения можете да намерите в описанието. Ако пък четете руска литература за радиестезията, по-вероятно е да срещнете термина биолокация. Ако потърсите в търсачките, ще откриете системата на Людмила Пучко и други. За тях ще стане на въпрос скоро. Както разбрахте от етимологията на думата, радиестезията е именно способността на живите организми да усещат излъчвания от околната среда. Като правим уточнението, че тук имаме предвид излъчвания, включително тези, които не могат да бъдат регистрирани от съвременните електромагнитни измервателни уреди на официалната наука. За да разберем какво е радиестезия, няма как да не поговорим още малко и за усещанията и излъчванията. Всички ние постоянно усещаме, постоянно приемаме информация от околната среда. Както е споменато още в херметичните принципи, всичко се движи, всичко трепти и нищо не е в покой. Ето и два примера. Светлината, отразена от листата на дърветата, има такава вибрация, която ние назоваваме зелена или зелен цвят. Тя достига нашите очи, трансформира се в нервен импулс, който се обработва от мозъка. Ние сме приели излъчване. Същото нещо се случва и когато посещаваме дадено място, но по неясна за нас причина не ни е приятно да сме там, дори да нямаме конкретно обяснение за това. С други думи, всичко излъчва и приема вълни, изпълвайки цялото пространство около нас.
ние можем да ги направим видими чрез уреди като телевизор, телефон, радио, сателит, махало, багети и други. Именно това умение на хората да чувстват, да долавят тези излъчвани вълни, се нарича радиестезия. Това пояснява в интервю за Радио Варна радиестезиста Иван Паунов. В своята студия "Ментална радиестезия. Знакови системи" авторът Темелко Петров обяснява следното. Човекът е своеобразна вертикална антена при изправено положение с прибрани ръце и крака до тялото. Така се наблюдава магнитна и електрическа потенциална разлика. При промяната й можем да разберем, че около нас има излъчвания, тъй като тези излъчвания имат такива аспекти – електрични и магнитни. Тези усещания могат да са в рамките, но извън общо приетите 5 сетива. Темелко Петров пояснява и потенциалния механизъм на развитие на радиестезията в дълбока древност на базата именно на усещания. Пример за това е използване на тояга от пастирите. В началото те проверявали колко е дълбока водата в ръката и дали могат да преминат чисто по механичен начин. Постепенно осъзнали, че в зависимост от това къде държат тоягата, в ръцете им се получавали различни усещания – горещина, хлад, вибрации. Започнали да определят годността на вода за пиене и други феномени според тези усещания. Един интересен пример, който ще разгледаме по-подробно скоро, е именно Свети Людгер, който държи в едната си ръка жезъл или тояга, а в другата църква. По подобие на аугурите в Древен Рим, той също е показал къде може да се строят храмове. Или с думите на Иван Тодоров, махалото е само стрелката на измервателния уред човек. Това е важно уточнение и не го забравяйте. Какво е махало, ще научим в следващия епизод на Споделяне знание. За да затворим тази част от видеото, нека направим един паралел между радиестезията като усещане на излъчвания и мануалното мускулно тестване. Имайте предвид, че двете не са едно и също. Концепцията за мускулното тестване и използването му в приложната кинезиология са въведени от доктор Джордж Гудхарт през 1964 г. Доктор Гудхарт установява, че физическите стимули с добро качество, например полезни хранителни добавки, увеличават силата на определени индикаторни мускули. Тези, които не са полезни, обратно, изведнъж правят мускулите слаби. Това показва, че тялото знае кое е полезно за него и кое не. Тоест, ние получаваме информация от средата, отвъд прага на нашето съзнание. Именно това е и разликата между двете. Източника на информация. При мускулното тестване се обръщаме към подсъзнанието, което според автори като доктор Брус Липтън или доктор Джо Диспенса е около 95% от нашия капацитет. Усещащо всичко и помнящо всичко напълно обективно. Като за нашия съзнателен ум остават само 5%. Докато при радиестезията може информацията да идва от множество места, не всички правилни или полезни за нас. Това създава много често противоречия доколко са достоверни радиестетичните замервания, особено без нужната предварителна подготовка, изчистване или защити. Тази информация за мускулното тестване идва от книгата "Мощ срещу сила" на доктор Дейвид Хокинс, който разширява използването му като способ за получаване на извънсъзнателна информация, включително нивата на съзнание на всичко около нас. За темата ще направим отделно видео в близко бъдеще. В заключение, мускулното тестване и радиестезията имат общи черти, а именно усещанията за излъчвания, които са под прага на регистрираните от машини. Разбира се, има една важна разлика, а именно радиестезията не се ограничава до усещане, а използва общо валидни принципи, т.е. херметичните принципи, за да извлича полезна информация. Тези особености на така наречената ментална и физикална радиестезия ще адресираме в следващото ни видео. До тук разгледахме радиестезията като термин, като улавяне на излъчвания, а също и като пряко роднина на мускулното тестване. Не можем да минем обаче без да назовем радиестезията като наука. В много определения дори тя е наречена древна наука.
За историята й ще си говорим отделно в близко бъдеще и можем да ви уверим, това знание е по-древно, отколкото си мислите. Но нека да разберем днес защо наука. Думата наука е дефинирана от Oxford Languages като систематичното изучаване на структурата и поведението на физическия и природния свят, чрез наблюдение, експериментиране и проверка на теориите спрямо получените доказателства. Именно с това се занимават от началото на 20 век стотици радиестезисти. Публикувани са научни трудове, книги, експерименти, разработки, протоколи за работа, проведени са конференции, дори у нас. Съществуват цели организации и учебни центрове, посветени на и използващи радиестезията. Всичко това ни говори за цяла една наука, за която повечето хора дори не подозират, но в една или друга форма използват всеки ден. Тук ще си позволим да добавим една малка бележка в края на нашето видео. Инструментите допълват нашите сетива, а не ги заместват. Настоящата научна общност, като че ли е забравила това и всичко, което не се регистрира от машини, не съществува. Надяваме се, че щом сте стигнали до тук, знаете истината. Ние възприемаме само 2% от общата реалност с нашите общо приети 5 сетива. Какво остава тогава за един измервателен уред? Това беше нашето първо видео, посветено на науката за излъчванията в радиестезия. Надяваме се, че поднесената информация ви е била полезна. Ще се радваме да споделите долу в коментарите неща, които знаете и какво друго би ви било интересно за бъдещи видеа. И помнете, ние споделяме знание, но от вас зависи да го превърнете в познание и мъдрост.